кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Храмов празник на черквата Света Петка българска местността Ропите днес. Курбан от 7 агнета готвиха за миряните двама майстор-готвачи. Животните са дарени от благодарни на Леля Ванга хора от цялата страна. Порциите се раздават безплатно по изрично желание на фундацията, учредена на името на пророчицата от Петрич. Основното ястие, месото е от агне. Агнета за заклани. Технологично минимум 3 часа, максимум 4 часа да се сготви. Гледаме до към 12-1 часа да е готова храната. Подготовката колко време от нея и включиха ли се и други хора, за да ви помогнат? Еми тук от персонала. Вчера наприха подготовка. Всичко, месото накълцано, продуктите и те нарезани и какво трябва да се направи и готово само да се сготви храната. Има ли интерес към този курбан? Какво е вашето наблюдение? Еми, определено да. Има интерес. През годините има, да, много. За колко порции ще бъде сега? И не мога да ви кажа. Тук всеки идва, даваме по чиниика на човек. Молитва за здраве и благоденствие отправиха на днешният Петков ден десетки вярващи в чудодейната сила на храмът, построен от Леля Ванга. Запалиха свещ за здраве, потърсиха упование за болката и излязоха с надеждата, че чаканото добро ще дойде. Рупите и храма на Леля Ванга, Света Петка българска, винаги ще ни събира. Това е вечно място, което е дало на световната култура своя отпечатък, своя принос в световната история. В днешния ден, когато се даряват агнета, това е един много интересен случай. Обади ми се приятел от Казанлък, Милен Бачваров, и каза, че майка му е много зле в болница от COVID. И аз му обещах и дойдох тук на храма и запалих от най-големите свещи за здраве и се помолих за нейно здраве. Тя оздравя и сега спазват обещанието си, че ако оздравее, ще дойдат да направят курбан на Света Петка българска на празника. И затова за мен лично, тя ще остане най-великата пророчица на земята. Защото за нея не беше проблем да надникне преди времето на Христос в древността до наши дни. Това е феномен, който... Аз съм чувал за феномени, които гадаят ден за ден, за днес, за утре. Но човек, който може да се разпростира в древността и да събира световете, това беше Леля Ванга. Курбанът беше осветен от енорийския свещеник отец Живко Димитров. Пред нашата камера дарители вчера казаха, че не случайно избират храма на Ванга за курбан. Всеки има своята лична история и идва на Рупите с огромно чувство на благодарност. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.